Здравейте, скъпи приятели, отново с въпросите от нашата електронна поща и темите, които ви вълнуват. Константин Димитров изпраща въпрос, който е свързан с използването на двигателите, като търси информация за това, кой пилот, кой отбор, дали разполагаме с подобна информация, разполага с по-нови двигатели, кой е в седмо състезание, всеки един от двигателите е в различен цикъл на своето използване. Въпросът е дали Ферари и Фетъл, например, са в абсолютния график на използването, дали, примерно, Ферари и Мерцедес ще имат нови версии за двигателите съвсем скоро и дали наистина Ферари са предоставили нови задвижващи системи на дъщерните си екипи Хаас и Заубер. Значи започвам отзад напред. Да, така е. В последното състезание вече Ферари дадоха третата генерация, третата версия на двигателя с вътрешно горене на Хаас и на Заубер. Те направиха така, впрочем, и с второто поколение и по този начин понатрупаха малко данни за използването и за евентуални така проблеми, които биха могли да възникнат в работата на тези нови агрегати. Така че при Ферари следващата стъпка вече е ясна и вече имат информация за това как работи тя. Дали ще поставят третото поколение агрегат с вътрешно горене в автомобила си на СПА или на Монца, мисля, че е малко така трудно да прогнозираме. При всички случаи е интересно друго, че в последните състезания отново наблюдавахме една много близка скорост между онова, което демонстрира Себастиан Фетел и Кими Райконен. А Кими все още не работеше с същата версия на двигателя, с която работеше Себастиан Фетел. Знаете, че той ще е там около Барселона. Състезанието Кими имаше проблем, бе сменена неговата задвижващата система, неговия двигател за вътрешно горене. Той реално би трябвало да отстъпва като темпо на Себастиан, дори само от разликата в двигателите между двамата. Същото се отнася и за пилотите на Red Bull, нещо, което се видя обаче, примерно, в последната надпревара, защото след повредата в Германия, където беше с нов двигател, трябваше да се върне към двигателя си от Монте Карло Дани Рикиардо. А този двигател реално е с 2/10 поне от секундата по-бавна скорост би могъл да осигури в сравнение с новата версия, която ползваше Макс, но той в крайна сметка също получи повреда. Така че в крайна сметка всички се стремят да спазват този цикъл от използване на един двигател с вътрешно горене, важните компоненти в 7 поредни състезания. Не винаги нещата се получават. В финалната част от сезона може наистина да се наблюдават и много интересни тактически смени на задвижващи системи, така както се случи. Пак се връщам към Red Bull, например, за да може в някакъв етап от развитието да се използва някаква нова версия, особено при Toro Rosso и Honda, например. Със сигурност ще има четвърта, дори пета версия, може би, на мотора, преди да се започне работа между Honda и Red Bull до година. Toro Rosso сигурно ще бъдат използвани в втората част от шампионата като екип, който ще тества цялото това ново развитие на задвижващите системи. При Ferrari, техните отбори и Haas и Zauber също наблюдаваме нещо подобно, но виждате, че тези стъпки, които се правят, са все по-добри, макар и не толкова големи, и те също трупат информация от тези реално 4 допълнителни автомобила, които има. Така че това са нещата, иначе всеки може да проверява, как да кажа, компонентите, с които всеки един автомобил започва уикенда на сайта на FIA. Това не е някаква тайна информация, вече се публикуват и тези съобщения от страна на техническите делегати. Така че благодаря за въпроса на Константин Димитров, ще бъдем отново заедно скоро.